готови тази вечер да издигате Господа? А колко от вас знаете, че то не става с ако сядам и бъда пасивен? С пасивност Небесното царство не се наследява, приятели. Нека тази вечер да издигаме името на Господа. Нека тази вечер да бъде не поредното служение. Не защото трябва, а всяко едно нещо, което правиш, направи го от любов към Господа. Може да се изправим всичките. Халелуя! Принасяме ти черпана хвала пред святия ти добро. Ай, нека всеки, който знае песента. Си чудесен. Всички, които знаят. Господ иска да го хвалиш тази вечер. Господ иска да го издигаш тази вечер. Бог иска тази вечер да потопи всеки и всяко едно сърце тук на това място. Бог иска тази вечер да излее духът си върху вас. Колко от вас сте съгласни? Колко от вас искате тази вечер духът да слезе върху вас? Халелуя! О, рабашана, рабашегересой! Халелуя! Всички! Халелуя! Нека всички издигнем ръце. О, нека тази вечер тези, които спят, да се събудят в името на Исус. Халелуя! Халелуя! О, халелуя! Нека да продължаваме още веднъж. Халелуя! Тази вечер първо да излее духът си върху вас. Тази вечер Господ ще направи промяна в живота ти. Тази вечер ще дойде истинска промяна в живота ти. Затова тази вечер издигай Господа. Затова тази вечер застани пред Господа. Кажи: Господи, ето ме. Халелуя! О, халелуя! Точно сега Господ докосва хора. Точно сега Господ докосва хора. Точно сега Господ издига духът си. О, може би някои хора преди няколко седмици чакаха 50-ница, но искам да ти кажа, приятелю, че 50-ница е днес, 50-ница е утре, 50-ница може да бъде всеки ден в живота ти. Мястото, на което стоиш, е свята земя. Нека всеки един от вас да го чуе, че мястото, на което стоиш, е свята земя. Затова декларирам тази сутрин и искам да ти кажа, че земята е свята и всеки един проблем, който е в сърцето ти, кажи: напусти проблем. Може би имаш някакви неща, които са в сърцето ти, нещо като тежест, което ти тежи, което те притеснява. Кажи: напусти тежест. Издигни ръка нагоре. Кажи: спирам всеки един проблем. Кажи: искам да го декларирате заедно с мен. Докато не дойде свобода върху вас, няма да се изговори слово. Защото докато сърцето ти не бъде изпразнено от нечестивия, няма как Господ да излее в тази чаша благословението си. Издигни ръка нагоре. Кажи: Господи, аз знам, че земята, на която стоя, аз знам, че сърцето ми е свята земя за Те. Кажи: аз знам, че съм храм и обиталище на Господ Исус Христос. Затова аз прогонвам всяка една нечистота от мене. Кажи: нечистота, махни се. Кажи: сатано, напусни от сърцето ми. Кажи: всеки един проблем нека да спре се кава в името на Исус. Изговаряй неща в живота ти, защото само когато изговаряш думи на вечен живот, само когато изговаряш думи на слово в живота ти, тогава ще се случват неща в живота ти. Нека всеки един да го чуе. Нека да го чуе Божият народ, че когато изповядаш с вяра нещата в живота си, тогава ще бъдеш освободен.
земята. Чуй, извикваме Твоето небе да слезе на земята. Извикваме Твоето небе да слезе на земята. Извикваме Твоето изцеление да слезе на земята. Кажи! Извикваме Твоето благословение да слезе на земята, Исус. Халелуя! Извикваме Твоето изцеление да слезе върху нас. О, раба шиндара лава сой, шиндара лава кандере бесетере прошоя. О, свят си, свят си. О, свят си, свят си. О, свят си, свят си. Запаши тишина. Нека всички да запазят тишина. Шекра на раба шиндара. Господи, освободен съм, изцелен съм, кажи готов съм за Твоето Слово, готов съм за това да излееш тази вечер Твоето благословение на Слово в животът ми. Додайте мощно слава на Господа! Мощно слава! Мощно слава! Благодаря вас ти благословение тази вечер. Знаеш ли, чувствам как Господ направи нещо с може би не с всички, може би с някои хора, но с тези, които чувствате, че се случва нещо, знаете ли, това не е напразно. Това е духът на изливане, това е помазанието, с което Господ те помазва. Помазва означава, че ние се опитваме да направим много неща по-човешки, обаче по-човешки винаги губим. Тук ли сте? Но когато Господ те помазва, Той ти дава привилегията да извършиш всяко едно нещо. Да вървиш близо до Господа. Не далеч, а близо до Господа. Когато Той те помазва. О, кажи, аз съм помазан тази вечер. Аз съм помазан тази вечер. Аз искам да ви призная. От момента, в който сме се разбрали да дойда тук на това място, от момента, в който Той ме покани, знаеш ли, приятели, не съм спрял да искам от Господа какво да ти говоря тази вечер. Повярвай ми, от момента, в който Той ме покани, аз не съм спрял, не съм си дал мира. Търсих от Господа какво да ви говоря. Не съм от тези проповедници, които просто една разходка, ще ми се отрази добре. Поради тази пандемия ще ми се отрази добре. Просто една разходка до Чишмагирово. А пък какво ще говоря? Ще видим там. Приятелю, не съм от тях. Повярвайте ми, цяла седмица не съм си дал мирна, докато Господ ни даде слово да ви говоря тук на това място. Името на нашето движение е път в пустинята. И това означава, че ако ние дойдем тук,
Това означава, че ние трябва да направим път в пустинята. Ако Господ ще ни изпрати тук на това място, Той няма да ни изпрати на празно. Той ще ни изпрати със слово на пробуждане в тебе. Той ще ме изпрати със слово на събуждане в тебе. Той ще ме изпрати със слово, което ще отвори очите ти тази вечер. Ще отвори ушите ти тази вечер, за да може да виждаш, за да може да чуваш, приятели мои. Колко от вас знаете, че Исус Христос е пътят, истината и животът? Пътят. Това означава, че ние, ако дойдем тук, ние трябва да вкараме пътят, който е и самият Исус Христос. Ако дойдем тук, това означава, че ние трябва да вкараме Исус във вас. Не просто някакъв Исус, някакъв фалшив Исус, защото днес хората говорят за фалшив Исус. Ще говоря за истинския Исус Христос. Казах: Господи, какво да говоря на Твоята църква? Казах: Господи, какво да говоря на Твоят народ? До късно стоях, не спях. Моята съпруга е свидетел. Чух този глас и знаеш какво ми казва? Говори, казва, истината. И си каза: Господи, но толкова е трудно за схващане истината. Колко е трудно днес хората да разберат истината. Говори, казва, истината. Колко от вас сте готови за истината? Колко от вас сте готови за истината тази вечер? Обещайте ми да не ми изгоните, първо тогава ще започна. Тази вечер ще говоря малко за святост. За святост. Колко от вас обичате да чуете за святост? А колко от вас обичате светостта? Колко от вас обичате светостта? Някои хора може би им харесва, обичат светостта. Но колко от нас на ден са грешани по 30-40 пъти? Бъдете честни сега, аз съм един от тях. Почти всички грешим. Почти всеки един от нас някъде греши, разбираш ли? Нещо прави през деня. Деца, семейство, разбираш ли? Аз говоря, общувам с хора и съм срещал хора, които нарекат си говоря за святост и той казва: брат, да, ама ние сме грешни хора. Ние сме грешни хора, родени сме на тази грешна земя. И казвам така: само Исус Христос е свят. Единственият, който е святен, е Исус Христос. Добре, аз го знам това. Исус Христос е свят. Свят ли е Исус Христос? Свят е. Но знаеш ли какво казва Писанието? Че и ние трябва да бъдем святи. Колко от вас знаят, че и ние трябва да бъдем святи? Не ми ли вярвате? И сега ще ви отворя слово. Защото има хора, които ако не имат Твоето слово, няма да ти повярват. А пък има други хора, които чуйте. Моля ви се за внимание тази вечер. Има хора, които ако през цялата проповед не отвориш стих от Словото, не прочетеш, знаеш какво казва? Тази вечер се отидете без Слово. А всъщност това, което ви говоря, това е Слово. Слово означава думи, които излизат. Думи от Господа, които излизат. Вижте какво казва Първо Петро. Но както е свят този, но както е свят този, който ви е призовал, така бъдете и вие във всичките си пътеки, защото е писано: чуй, бъдете святи, понеже аз казва съм свят. Чуй, бъдете, казва, святи, защото аз съм свят. Бъдете святи, защото казва аз съм свят. Чакайте, искам да ви дам значението на думата святост. Колко искате да чуете, да знаете какво значи святост? Колко от вас? Вижте какво е значението на думата святост. Отделен. Главно означава отделен. Негов. Алелуя. Безгрешен. Чист. Праведен.
чист, праведен, безгрешен, Негов. Колко от вас разбрахте какво значи святост? Казва отделен. От какво отделен? От какво отделен? От света. Отделен си за Него. Но за какво те отделя от света? За да бъдеш Негов. Защо? За да може да те накара да извършиш нещо. За да може да вкара святост вътре в теб. Понеже, както преди малко казахме, дявола иска да вкарва винаги лоши неща в живота. Но Господ е този, който иска да те направи свят. Кажи: Господ иска да ме направи свят. Знаеш ли какво? От тази вечер в някой ще започне едно ново начало. Едно ново начало. Да. Едно ново начало за нов край. Знаеш ли какво? Искам да кажа едно мое свидетелство. Но преди това искам да ви кажа, че голяма сила има в личното свидетелство на човека. Повярвайте ми. Не е свидетелство какво направи брата, какво направи сестрата, или някой казва: брат Павел, той е уникален. Давид какви неща е свършил. Моисей какви неща е свършил. Окей, те са велики хора. Те са велики хора за времето си. Но днес е нашето време. Господ иска днес да напише книга и с теб. С твоят живот. Какво прекарваш? През какво преминаваш днес? Готови ли сте да чуете моето свидетелство? Преди може би година и половина с моята съпруга бяхме в Англия. Тя работеше фризьор там, а аз работех в един турски маркет, голям. И вътре работех само турци. И не само турци, а мюсюлмани. И аз, християнин, влизам в, как да го кажа, в рома на фалците, разбираш. Някои от тях, повярвайте ми, даже чакаха само да влезна на смяна и да почват да ми говорят, да ме разпитват. Нали знаеш какво става мюсюлманите, брат? Ние по принцип, християните и мюсюлманите, цял живот сме имали контра. Колко от вас знаете, че мюсюлманите произведат от Исмаил, Авраам, сина на Авраам? Да. Исак и Исмаил винаги имаха проблеми. До сега е това нещо. Винаги контра. И нали, влизат и те ме разпитват, нали, аз им говоря, аз ги разпитват за тяхната религия. И един път знаеш ли какво им казах? Казах им така: какво вашият Бог иска от вас? Те ми казаха някои неща. Но знаеш ли, в момента Бог ми дава откровение, аз да им говоря какво Бог иска от нас. И знаеш ли какво му отговорих? Казах така: а Бог от нас иска да бъдем святи. Може би много от вас сте чували за святост, но тази вечер искам да откриеш живота си. Какво значи святост? Какво е това нещо? Защо брат ми говори за святост? Защото сестра и брат, Господ го казва това, че ние трябва да бъдем святи, че ние трябва да се освещаваме. Разбираш ли? И виж, аз им казах така: Господ иска от нас да бъдем святи. И веднага Господ започва да ми открива неща. Искам да ме слушате внимателно. Господ започва да ми открива закарано в Стара Земя, в начало. Нека да видим в началото какво се случи. Бог сътвори Адам. И кого? Когато Бог сътвори Адам, какво му казва на Адам? Владей, казва на всичко. Нали, той му даде цялата власт, той му даде силата и всичко. И виж кое е важно, че Бог го създаде, казва, по подобието си. Колко от вас знаете, че Адам беше създаден по Божия образ, по Божие подобие? А това означаваше ли, че той беше свят като Бог? Естествено,
Щом го сътвори по своя образ, това означава, че той беше свят, както Бог. Но какво му каза Бог? Не отивай там, не яш от този плод. Круша ли, ябълка ли, не знам. Не яш, казва този плод. Той какво направи? Отиде, първо Ева отива и после съблазнява Адам и нещата се случват. И какво се случва? Внимателни ли сте? Благославя ли тази вечер това, което излиза от Господа? Какво става след като те, как да го кажа, опитват от греха и от този плод? Знаеш ли какво става? Те губят светостта си. И не само, те губят всичко. Те губят цялата привилегия, която Господ им даде. На Ева казва, ти казваш, ще раждаш с мъки, казва. Да. На Адам каза, ти си казва, с труд и пот ще изкараш прехраната си. Не, че днес това не е благословение, че ние работим и изкараме прехраната си. Но Бог имаше нещо по-добро за Адам. Имаше привилегията да властва на всичко. Но той изгуби тази привилегия. Той изгуби светостта си. Колко от вас знаете, че грехът дойде чрез Адам? Колко от вас? Моля ви се, някой, ако знаете, че от Адам, дигате ръце, ако не дойде. Грехът дойде чрез Адам. А грехът противното ли е на светостта? Противно е тя. Не свят, а не свят. Грешно. И виж какво става. След Адам, веднага ме кара малко по-напред. След Адам, Бог избира други пророци. Ной. Колко от вас знаете Ной? Преди малко говоря за него. Ной извървява пътя си. Но колко от вас знаете, че Ной съгреши? Съгреши ли Ной? Питам ви, искам да бъдете съучастни с това, което говорим. Съгреши ли Ной? Съгреши. Макар, че е велик пророк, вау, Господи, какви неща се извършиха с тези хора, татко Ной. Но той съгреши. Моисей! Издигна Моисей. Моисей извървя пътя си, но Моисей съгреши ли? Моисей съгреши ли? Съгреши, приятели мои. Някой от вас може би сега много лошо им става, като говоря така. Ама за брат, защо говориш така за Моисей и за... Аз ги обичам тези хора. Те са мои братя. Но искам да ви кажа реалността. Моисей съгреши. После какво стана? Бог избира много пророци след това. Авраам, и той изпадна в грешки. И той изпадна в грях. Саул. Колко от вас познавате Саул? Саул беше цар преди Давид. Съгреши ли Саул? Съгреши Саул. Брат, какво говориш? Съгреши Саул. Къде му беше грешката? Че застана против Давид, влезна ревност, дух на ревност вътре в него. После, на неговото място се издига Давид. Колко от вас познавате Давид? Всички го знаем. Давид по сърцето на Господа. Но ако погледнем реално Библията, можем да видим, че и Давид се греши. Се греши. Ако тръгнем по-напред, можем да видим от началото, от Адам до преди Исус Христос. Приятели мои, повярвайте ми, всички са съгрешавали. Защо? Защото от Адам дойде греха. Но сега ще ви говоря за една отворена врата. След всички тези, които минаха, дойде един, който се казваше Исус Христос. Искам един, или тези, които гледате, ще гледате излъчването, нека един да ми каже, Исус къде е съгрешил? Халелуя! Ама брат, когато след тоягата и почна там пазара да ги разтуря, това не е грях, приятелю. Словото що? Словото казва, гневете се, но не съгрешавайте. Той се разгневи, но не е съгрешил. Исус Христос е святия Господ. Исус Христос е прекрасен Господ. Нека си издигнем ръцете тази вечер. Нека да кажем всички, Исус Христос, Ти си свят, халелуя! Исус Христос,
Ти си свят. Ти си безгрешен. Ти си праведен. Кажи благодаря ти, Исус, че ти умря на кръста за мен. О, толкова си благословен, Господи Исус. Представете ли си през какво премина Исус Христос, за да може ние днес да чуем реално Словото Му, да чуем известието, да чуем посланието. Искам да ви вкарам отново в Писанието. Вижте какво казва в Левит 11:45. Тук ли сме? Чуйте какво казва. Защото аз съм Йова, който ви изведох от египетската земя, за да ви бъда Бог. И Той, бъдете святи, защото аз съм свят. Бъдете святи, защото аз съм свят. Защо ги изведе? Защо ги изведе от Египет? Защо ги изведе от Египет? За да им бъде Бог. Защо ги изведе от Египет? За да бъдат святи. Защо ги изведе от Египет? За да бъдат чисти по сърце. Чисти по сърце, чисти, святи за Господа. По подобие на Бог, както преди малко казах, че Бог сътвори Адам по свое подобие. Означава, че имаме качествата на Бог. Означава, че приличаме на Бог. Означава, че приличаме на Него. Той ни дава качествата си, за да приличаме на Него. Добре, какви бяха те в Египет? Роби. Защо ги изведе Исус оттам? Естествено, за да не бъдат повече роби. За да не бъдат роби на греха, а да бъдат синове и дъщери на Господа. Искам да ви попитам, колко от нас сме роби на греха? Ако погледнем реално, всички ние сме роби на греха. Но знаеш ли какво? Искам да ти кажа тази вечер, че идва ново начало в живота ти. Искам да ти кажа тази вечер, нека да го чуете внимателно. Тази вечер идва рестарт в живота ти. Идва ново начало в живота ти. Идва промяна в живота ти. Идва обновяване. Знаеш ли думата покаяние? Думата покаяние означава обновяване на ума. Означава, че ако до сега си мислил по един начин, от тук нататък започваш да мислиш по друг начин. Ако до сега си мислил по един начин, ако до сега си мислил как да лъжиш, как да крадеш, как да мамиш, как да вършиш, да живееш с дявола, от тук нататък ще започнеш да мислиш как да бъдеш близо до Господа, как да се доближаваш до Него, как да усещаш мириса му. Един ден, докато стоях, Господ ми каза нещо. Каза ми да направя нещо, даде ми задача. И знаеш какво каза? Господи, защо? Пак мен не избираш. Защо пак аз? Казах така, защо не избереш друг човек? Пак ще се извърши, каза волята ти. Някои от вас може би се чудите на тези неща, които говоря. Но това е самата реалност. Казах, Господи, защо точно аз? Не избери друг човек, пак ще се извърши волята ти, пак ще си посещавам църква, ще бъда част от твоята, от служението, ще влизам, ще сядам, даже някои си знаят столовете. Даже разбираш ли, ако намериш направо, си напишеш името, да си го знаеш. Защо ти го казвам? Защото в нашето служение така е, приятели. Имаш една жена, която място си знае. Или пък някой, идват, особено зимата, е нещо уникално. Печката тук пареш, разбираш ли? Идваш, сядаш си, тук е добре. Някои са с климатик си, а ние сме с печка, брат. Идваш и, хубаво. Тама да мине времето. Колко от вас идвате, за да си губите времето на това място? Никой няма да ви каже, че го прави. Но Господ ми открива, че много от хората сме така. Идваме просто и така. И знаеш ли, продължение на това, което ви говоря, и каза, Господи, защо точно аз? Господ, знаете ли какво ми каза? Защото казва, искам да те направя свят. Повярвайте ми, толкова силно дойде това, когато ми каза, сякаш ми удари с чук направо, много силно дойде това върху мене. Каза, искам да те направя свят.
И духът започна да ми открива. Духът започна да ми открива, че не ме прави свят това, което аз искам, а ме прави свят това, което Господ иска. Нещо не ме разбирате. Ще го повторя. Не ме прави свят това, което аз искам да правя, а ме прави свят това, което Господ иска. Господ ми откри, че когато аз работя за хората, Господ работи за мен. Когато аз работя за това хората да бъдат святи, Господ работи за мен, аз да бъда свят. Когато аз работя за хората да се очистват от всякаква демонична крепост, Господ очиства мен от всяка демонична крепост. Когато аз работя за това хората да бъдат изцелени от всяка болест, Господ изцелява моите болести. Аз работя за хората, а Господ работи за мен. Колко от вас искате да работите за Господа? И знаеш ли, и накрая ми каза така: ето това е, казва, святост. Да ми бъдеш покорен. Ето това, казва, е святост. Да слушаш гласа ми. Алелуя! Колко от вас слушате гласа на Господа? О, алелуя! Добре, колко от вас, може би някои не искат да слушате гласа на Господа, но тази вече нещо се случва. Колко от вас ще започне да слушат гласа на Господа? Може би от тази вече нещо ще се случи с вас. А може би някой от вас, след като ние си тръгнем, продължавате същия живот. Не, приятеля, Господ не го иска. Ако искаш да бъдеш син и дъщеря на Господа, живей така, както Той иска. Но, ама брат, как да го разбера това? Когато отвориш писанията и почнеш да четеш. Колко от вас знаете, че чистите и святите ще видят лицето на Господа? Словото казва, че нечист човек няма да влезне в небесното царство. Така ли е, брат? Нечист човек няма да влезне там. Да, приятели мои. Даже вижте какво казва писанието. Вижте какво казва в Йоан, 1 Йоан 5:18. Знаем, че всеки роден от Бога не се грешава. Но онзи, който се е родил от Бога, казва, пази